Здравейте хора, ние сме TeamBG и днес ще правим едно оцеляване. Няма да може и Теодор да участва, той ще снима на други неща, FIFA и там други игри. И сега ще започваме оцеляването. Виждате как съм го направил, за всеки случай читовете съм пуснал. И се връщам, когато се заради целия world и до после. И готови сме, заради се целия world, но да не лагва и да започваме самото оцеляване. Да съберем малко дърво. Тук преди това сори, че така лагва, но не знам. Rollback, май се отправи, не знам. И така. Какво става тук? Добре, май се отправи, но ще се върна всеки случай, защото мога да... Не. Ще пробваме и така. Съберем първо дърво. До нас видяха близко кол. И мога да го събереме и сега. Ето го тук. Да преработим дървото. Така. Чувам паяк. Така бързо направим една кирка, един меч. Да съберем кола. Малко бавно става. Но такъв е живота. Няма да говоря чак толкова много, защото просто правим едно оцеляване. И така. Ще събереме и това последния кол, изпираме и да вземе малко камък да имаме. Така, почти го събрахме. И кога стигнахме втори левел, не знам. Сега ви на... добре, на нормал съм. И сега... Добре става оцеляването. Събера към 20 камък и да спирам. И по-малко може да... Тук мисля, че има мина, защото чувам паяци. Кирка да метнем. Тук има още кол, ама ще го събера с хубава кирка. Ще трябва още дърво. Това е проблема. И така събираме още последното дърво и тръгваме да търсиме все такива неща. Чувам и лава някъде. Не знам точно къде е. Да го преработим това. Край тия клечки. Един меч. Една кирка и брадва. И така готови сме. Това меч може да метнем вече. Там правим торчове. Така. Да вземем този крафтинг тейбъл и да търсим място за хома и да потърсим малко овце. Тук не съм ходил и може леко да лагва, защото не съм... зайчета. Вземем. Как? Малко, това малко. Това е малко. Лагва ми направо много. Извинете за този лаг. В другия епизод сигурно ще го оправя. И така. Трябва тук, но как го гледаме, си да не е много добър.
ще бъде трудно без овце. Ще гледаме много да не ходим, защото ще ни се изхабяват. И да тръгваме. И сигурно този епизод ще бъде колкото за едната нощ. И пак други епизод, други неща ще правим. Сега най-много да си направим инструменти, такива неща. Няма веднага да започвам с къщите. И когато стане тъмно, чая да си направя и една печка. Нещо лагна. Добре. Лагам и на друга епизод ще го оправя това нещо. Но знам, че не е хубаво. И аз когато гледам клипчета, на някой лагва така като на мен и не е хубаво. Ама не мога да намеря нещо животни. Това е зле. Много зле. Ами там по-хардкор да бъде. Надяваме, че тук някъде ще има овца, нещо, защото имаме само 2 зайка. Тук има мина, няма кой да ходи, нямаме храна. И тук доста има. Така, нищо не можем да намерим. Трябва да сложим да изпечем зайците. Що може да изпекат. Оставите, много ми лагва. Така. Виждате най-добрия лак. Ако намериме поне една овца, ще бъде доста добре. И както виждате, нищо не можем да намерим, много зле си. И не мисля да го качвам, не. Или мисля да го качвам. Точно така е. Ама, какъв е този лак сега? Супер, че намерихме прасета. И така взехме достатъчно. Защото съм на много малко сърца, букчета ви. И затова ходиме малко по-бавно. Или мисля къде изпека. Значи не може. Изчакаме малко. Така да изядем това. Готово. Другото няма да ям. Още прасете тук. Супер, точно си казах дали да качвам този клип или не. Как все пак това е още втория епизод, ще има много други епизоди на FIFA 15 и на много други игри. И така, аз няма да снимам така веднага на FIFA и такива неща, защото съм по-малко рам от моят приятел Теодор и няма да може да снимам такива игри. И за сега аз ще снимам на Майнкрафт, мога да правя PvP и може да набираме и други хора за този канал. Не се знае по-нататъка.
тук не се зарежда World и просто провален епизод стана, ама в другия епизод ще търсиме крави. Прави съм. Не крави, ами овце. И може да спирам вече клипа, не стана чак толкова много, но просто нищо не можем да направим този епизод без овце. И виждате как ми лагва, FPS-ът нещо съм провалил. И така. Ще се надяваме да намерим някакви овце, защото не може без овце. Разтика тук виждам, да взема. Просто този епизод става много зле, много. Виждате, много лага. Вижте. Така. Има някакви прасета. Да ги взема. Ще има и двойни оцелявания. И така. Да отидем и там да вземем и може би ще повървим още малко, защото клипа наистина стана доста малко и да, си да е хубав, но не мога да намеря нищо. Както ви казвам, по-хардкор да бъде и по-интересно за вас бе, докато съм мъча да намеря нещо. Така, не ми зареждат много чунковете. Така, ние тук бяхме по едно време, помня. И да, ние се движим в кръг. Просто нищо не можем да намерим. Мисля това да бъде край на клипа. Сапрон да намеря нещо и няма да правя никакви хомове, само да направя едно легло, за да преспя. И това ще бъде за този клип и чао!